Предложение за изменение в административно-процесуалния кодекс предвижда драстично покачване на държавните такси за подаване на жалби пред административните съдилища и Върховния административен съд. За това алармира на пресконференция в Русе адвоката Нели Чубанова. Ако досега за физически лица таксите са от порядъка, не от порядъка, а са 10 лева, те са фиксирани, то сега таксите се предвижда да бъдат увеличени с 9 пъти, т.е. стават 90 лева за физически лица. А за юридически до сега бяха 25 лева, а се предвижда според изменението да станат 450 лева. Според Анили Чубанова, ако бъде прието предложението, това би означавало, че на много хора и организации ще се затрудни достъпа до правосъдие. По този начин, който се е тръгнало, се ограничава само правото на защита и достъпа до правосъдие, което е нарушение на Конвенцията за правата на човека и основните свободи. Тоест, от тук насетне, повдигайки таксите на 450 лева, се цели да се престане с атакуването на актове на администрацията. Няколко правозащитни организации вече обмислят да сезират Европейския съд за опита за въвеждане на норми в националното законодателство, които са в противоречие на международен акт от по-висок ранг.